Туриз! Всички сме с една и съща кола. What the fuck? Тука ще бъде всичко до късмет според мене. Иди се еднакви колесни, пак гледате го лети! Их, монстъре! Тука са под водата, нали знаете? Ох, някой ме... крадец! Поне знам кой бута. Оп. Лошо! Ретардски скил. Завъртях се много ретардско, нали? Леле, отстрани водата! Абе, само аз ще се блъскам, бе. Еми аз принципно на такива обикновени състезания съм най-зле. На мене ми трябва само рампи. О, крадец entered first place. Вау! Аре, бе, монстър е! О, вода! Ще ми изкъпе! Алелуя! О, настигам ви буст! Буст мейстер, Олов мейстер! Ай, дай! Ех, тоя завой не мога да се вземе, бе! Вече съм близо! Не! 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 Стига, бе! Ева си късмета! Ще му се кача на конче! Ааа, не! Трето място! Ужас! Е, това беше най-тъпото нещо ever! Ааа! Пожелавам да ми се случи същото! Ехе, те отидоха на майната си! Абе, колата ми иска да ги фака, то се знае, ама! За жалост, факането не е полезно при състезания! Сега ще свърши първата обиколка. Те отидоха вече... Сета! Само да не сме DNF! Оу! Това със спейса не е много удачно да го правя. Не ме бива със спейс. Аре бе, тъпи слушалки, разкарайте ми се от коя турата. Тука ще има ли вода или? Нямаше, ама... По-добре да се връщаме, не от тиесите, там поне знам, че ги убивам. Ой! Не ми капи колата, бе! О, what the fuck? Къде изниква тази вода, бе? Чак пак толкова... Пляс... Ей! Загледах се в чата. 100 RP! Бре! Бъбъ! Бай хазарте! Ей, права водата! Това добре го взеха, ба... Пак гледам в чата! Сто процента ще бъда третия, ама дали ще бъда DNF е въпроса. Ядох пържени картофки за теб. Ама я ще ям DNF или третото място. Опа, май ще ядем DNF-а. Не, монстъре! Ара те факам, нарочно го направи, DNF-а ще съм. Какви са тия гуми, бе? 3 чекпоинта. Ще ядеме DNF. 10. 9. 8. 7. 6. Yes, бе! Завърших! Всички с готините свирки, аз моята най-умрялата. Обикновената свирка. Просто, what the fuck. Йоу! Бич!
Не ме бутай! То път си искам първото място. Не ме интересува. Леле, скокче! I believe I can fly! Някой май ще го прескочи. Накриво. Ох, точно до мене. Газ, бе! Дай му, бе! Их, монстъре, монстъре, не ме бутай! Оле! Ей, лека катастрофа стана тука и крадец излиза на чело. Оу, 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 оу! Това ще стане интересна битка. За първото място. Сега монстъра. Сега крадеца. Ааа, бай бай! Ха-ха! Мерси, крадец. Жив и здрав. Иха, ма не се отказват. Леле, не! Леле, не! Леле, не! О, добре! За малко! За малко си бях отишъл. О, карам на косъм. Аз съм баси рисковия шофьор. Ай, някой ме настигна. Не, брат! А, ще те факам! Нарочно го направи! То се знае. Трето място. Рип. Факаю. Точно на рампата. Дази я направи, той си я направи. Не! Оф, това вече е летарска работа. Sad face. Саднах се. Най-гарното нещо. Да те бутнат от първата позиция. Пак ли ще съм трети, бе? Днес имам брутален късмет. Те вече... Леле, не! О, добре. Точно. Чакай да го прескоча за мъничко. Ще се изнерви още малко. Осъзнам го. За малко ще да хвърля клавиатурата в монитора. Звук, какъв звук, бе? Няма звук от играта. Да съм се, бе! Паси майката! О, настигам го! Йес! Кой това? Крадеца. Ех, това е мой френд, ама... Леле, не. Аре, падни, бе! За тебе съм. Не. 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 Не, бе. Добре, поне се от... респалнах тука.
Ама... Няма що. Ехе, какво става, какво става, какво става? Супер. Еми и отново трето място, шанс. Нещо не ми върви грам. Чайца.